Пускам ли запис? Сега ще дам ко-хост и пусни към тебе Local Recording. Добре. Намери ли го бутона? Да. Пуснал съм запис. Добре. Момент. Добре, не започвам. Здравейте, казвам се Мила Танасов, съм Project Manager в Incorp. Днес на Lunch and Learn ще говорим за популярните методологии, които се използват в Project Management. Аз също ще засегна някои, които поне за мен не бяха толкова известни, но ми сториха интересни. Първо ще започнем с едно кратко обобщение какво е Project Management. Project Management борави основно с няколко основни тула. Те са планингите, организирането и менажирането на ресурсите. Като с тези тулове се опитва да се постигне задачите да бъдат завършени на време, също да са в бюджета, който е поставен и да отговарят на стандартите, които се изискват. Това е в най-общи линии. Има много други подводни камъни и всякакви други проблеми, с които човек трябва да се справи. Но в общи линии това разглежда Project Management. Сега ми се иска да засегнем основните методологии, като популярните са Agile, като той под него е, че има доста други, като Scrum и така нататък. Waterfall, който е най... Според мен хората това се представят, като чуят Project Management, най-интуитивният, най-простия, така да се каже, като структура, и Kanban, който ние често използваме тук. Тях ще ги засегна повече в дълбочина, но да минем през някои, които също са интересни, като Critical Path метода. Critical Path метода е... той е доста по-различна структура. Пред него се чертае една диаграма, която е подобна на дърво. И в него се търсят най-трудните задачи за изпълнение и най-време отнемащите, и къде има зависимости между тези задачи. По този начин, в това дърво се начертава най-дългия клон, който е най-време отнемащ и най-труден за постигане, и се върви по него. Така проектът се поставя. Това е минимум времето, в което един проект ще има, времето, което е минимум необходимо за изпълнение на проекта. Затова се казва Critical Path метод. Другият интересен е Sigma Six метода. Той е измислен от Motorola през 80-те години. Той се базира основно на статистика. По-често се използва при производството на продукти, а не на IT продукти. Идеята му е статистически да се намалят дефектите при производството. Целта му е да постигне, доколкото помня, дефекти от рода на 3,4 за милион, което значи, че успеваемостта му трябва да е 99.99966. Нещо, което много компании след последствие го харесват и започват да го използват доста, но е измислен от Motorola. Принц 2 е сравнително нова методология. Аз лично съм минал няколко курса на нея. Тя е измислена в UK. Доста е странна, в смисъл на това, че тя има три основни компонента, които са теми, принципи и процеси. Всяко от него си има 7 подточки, като идеята тя е да е супер гъвкава и да може да се приложи във всякакъв тип компании. Обаче, за да бъде спазено и да се нарича Принц 2, от тези 7 подточки на всяка една от трите трябва да присъстват поне 4. И толкова подлежи на модифициране, че според мен малко трудно да се научи да се нарече методология. Просто са едни принципи, които се следват, за да работата да е максимално ясна и всички да знаят какви цели имат. Другият е Lean, който той е основно насочен към потребителите и към клиентите, които възлагат проекта, като основната цел е да се установи какви са ценностите, които има клиента и за какво, по тази причина, за какво той е готов да плати. И се следват тези принципи, които са на клиента. Не е задължително са най-важните. Най-добрите, важното е за какво е готов да плати клиента, да отдели повече ресурс, и тая методология на това се базира. Това е за тези. Ако ви е интересно, някой път мога да ги поразуча по-в детайл и да говорим за тях. Сега за популярните методологии ще преминем към Waterfall. Waterfall е, според мен се казва, защото процесът е едностранен. Не би трябвало да има връщане назад.
Тръгне ли се водата, тръгне надолу, няма какво да я спре. Като първата стъпка е важната, е да се изчера ходерите, да се ставят добри рекуайрменти, които след това на втората стъпка да бъдат анализирани, да се направи една много добра спецификация. И тук процесът е линеен, в смисъл, че минеш ли на следващата стъпка, няма връщане назад. Или ако се върне, трябва, ако се върнеш от трета стъпка, трябва не мога да се върнеш на втора, трябва да се върне на първа стъпка, всичко да се преработи наново и да се започне. Нататък стъпките мисля, че са ясни. Дизайн въз какво точно се имплементира системата, започва имплементацията и след това преминава към тестване, деплойване и най-накрая поддръжката и фиксване на бъгове и така. После говорим за силните и слабите страни на тези методологии, но да, Waterfall е доста линеен, така си представям, че се произвеждат автомобили и всякакъв такъв тип техника. Рядко се използва в IT сферата, но това, че е рядко, не значи, че е никога. Ще се върнем на това. Също мога да дам примери в кои моменти е добре да се използва в IT сферата. Например, при нас, когато правихме редизайна на апа, то няма как да се прави на малки итерации. Трябва първо да се седне, да се обсъди какво се иска да се постигне, да се разпише, след това се направи целият дизайн от до. Едва тогава той да се прегледа и да започне имплементацията му. Няма как да се направи две екранчета, да се върнем пак на обсъждане, да се направи две екранчета. Мисъл, не работи по този начин. Следващия, който е Agile, той е изключително популярен. При него разликата е, че той е изключително гъвкав. Има точно само три определени роли при него. Има Scrum Master, ако става дума за Scrum, има Development Team, има и Shareholder. Оттам насетне работите вече се разпределят вътрешно и то е разчитано на добрата комуникация между екипите. Затова първата точка е да се разпределят тези три роли, да се знае какви са плановете. Тук, за разлика от Waterfall, процесът се разбива на малки итерации, които се наричат спринтове, които са двуседмични. Като в началото на всеки спринт има планинг, който трябва да е обсъден с шерхолдерите обикновено и да е ясен целите. След това се започва да се мисли имплементацията. Накрая на всеки спринт трябва да свърши с тест. Интересното е, че тук има ревю на процеса, където се обсъждат къде има ботълнеци, къде има затруднения, така че при следващия спринт тези неща да се подобрят. Та идеята му е да нещата да се подобряват на всяка итерация и да се изчистват всички ботълнеци, които се образуват. Това е в най-общите линии. Да, той работи много добре при среди, където нещата много бързо се променят. Така че от планинг до планинг нещата могат да се наместят. Ако е влязло нещо ново, може да се промени. Оттам идва гъвкавостта му. Не като при Waterfall всичко да се седне в началото и да не трябва да бъде променено през целия процес на development. Това са основните характеристики на Agile. Много често използван, предпочитан метод. Следващия е Kanban. Като Kanban основно разчита на визуалната част. Разделят се бордовете, както се вижда тук на Ready to Pull, Next in Progress, Text, Testing и Done. Идеята е, че хората буквално с един поглед могат да разберат един процес до кое до къде е стигнал, къде трябва да се кое трябва да се прави, кое е готово. Много е лесен за разбиране от тази гледна точка. Предимството му и идеята му е да се лимитира и да не се пренатоварва екипа. Всеки си има задачи, които може да знае какво може да свърши, знае за колко време ще го свърши и съответно си мисли тикетчета буквално по дъската. Отново тук е добре да се вкарат и фидбек лупове, където да се определят, ако има някой ботълнек, с целият екип да се пренасочи, да се съсредоточи да работи върху него. Също както е Agile, той предоставя възможност постоянно той да се подобрява на всеки един таск, който е минал от първия до последния борд, може да се обсъди, да се промени какъв проблем е имал и да се свърши. Това е най-общо казано за трите процеса. Какво е общото и връзката между тях? Agile и Kanban са изключително гъвкави. Общото между тях е тези малки итерации, през които се постига всичко. Докато Waterfall е по-тежък процес, по-обременяваш, ако там липсва една малка част, всичко трябва да се
да се върнем в началото. Ако има някакви въпроси до тук, надявам се да не пропускам нещо. Добре. За кои аз всъщност имам въпрос и това е за самите три метода. В кои стейджове на развитието на един продукт всеки един от тези процеси е най-подходящ? Да, това е интересен въпрос. Ами, Waterfall е много подходящ за началото, защото за да стартира един продукт и процесите по него, е добре да той да има абсолютно ясни критерии още в началото, какво трябва да се постигне. И за да се изгради едно ядро на този продукт, е добре да се почне с Waterfall. За да абсолютно всички са наясно какво ще се прави, да има яснота, да се анализират добре тези requirements и да се напишат добри спецификации. Защото на тези спецификации после ще лежи работата и на девелоперите, и на QA-те. Така че това е един добър момент. Agile, според мен, е добър, когато и ти си ми оказвал при дебъг сесии, защото QA-те валят какви са бъговете, могат да се разпредели времето за работа по тях на тези спринтове, които е нужно, и накрая на всеки спринт мога да се пуска нова версия, която да е по-добра и по-добра за потребителите. Kanban е добър, ще стигна и до там, дам примери, примерно за когато ние правихме интеграцията с TaylorWaps и сроковете са кратки, и е нужно няколко екипа да работят на време. Например, прави се бекенда, през това време се определя дизайна. Едната част, малка частица в случая стейкинга е готов на бекенда, аповете могат да започнат работа. През това бекенда продължава с другата функционалност на стейкинга. Че това ти отговаря на въпросата. Добре е да се месят и трите, не е добре да се поддържа просто един, защото сме свикнали с него. Това съм съгласен, че е добре да се месят, обаче не съм съгласен с това, че е хубаво да започне проект с Waterfall. Мисля, когато започнеш да правиш някакъв малък чънк. Всъщност нещо, което е интересно е, че Agile всъщност е разделение на супер малки Waterfall мини проекти. Ако да, така мога да се каже. Всеки спринт може да се прилепят един малък Точно Waterfall. Така. Обаче ако отиваш с голям Waterfall, то е подходящ примерно ако трябва да построиш сграда. Все едно, ако имаш някаква много голяма дейност, която знаеш, че ще отнеме години, имаш изключително голяма документална част, която трябва да се направи и тогава вече да знаеш, т.е. всичките ти рекламенти да са избистрени от самото начало. Защото всеки един детайл, който е пропуснат в Waterfall методологията, означава, че ти имаш спирена работа на екипа, връщане в самото начало и започване на процеса от самото начало. И когато го правиш това цялото нещо, хората са блокирани и стоят и чакат, както на един строеж. Примерно, като отидеш една сграда, ако има нещо, което не е доизмислено или нещо, което не е било видяно в процеса на планиране, което се обърква, хората спират работа и започва да чакат да дойде инженер, архитект и там, който още трябва, за да може да го измисли. И там това нещо е калкулирано като риск. И съответно е дадено, че хората примерно през 30% от времето ще стоят и ще ядат чопска салата до обекта, докато ги пече слънцето, а няма да работят, защото се очаква това цялото нещо да се получи. При софтуера големия проблем е, че първо, че работата е изключително скъпа в повечето случаи. И другото, което е, че когато се прави този waterfall, ти можеш да имаш отделни екипи, които са даже в отделни държави, които да работят по това нещо. И всеки един такъв проблем, който излезе по време на waterfall, ако не му бъде, т.е. ако трябва да спре целият процес, това означава, че ти можеш да имаш една брой екипа, които да не се изместят сроковете с над месец напреде, защото някой от стейкхолдерите в самото начало трябва да доизмисли един фичър наново. Ако върнеш обратно на характеристиката, всеки един проблем при Waterfall те връща в самото начало, докато не бъде решен. Така е. И съответно, когато имаш примерно архитект, който е софтуерен архитект, който е направил архитектурата и той не е знал някой фактор, защото този фактор не е бил смислен от самия продукт оунър в първоначалните стъпки при писане на рекламенти, това цялото нещо трябва да мине отново. И заради това Waterfall като метод, той има много позитиви, обаче за наистина огромни проекти. А пък Agile-то точно това е да бъдеш флексибъл, да може във всеки един момент да промениш нещата и да знаеш, че най-много да си изгубил процес за една или две седмици, за един спринт време.
Мен на Waterfall конкретно за стартирането на проект ми харесва това, че кара хората по-стегнато да направят requirement. Защото ако сега почваме с Agile, са по-склонни да допускат грешки и да си кажат, бе, това ще го мисля после. Докато Waterfall кара да се по-стриктен и поне за стартирането на проекта той да има ясен скоп какво иска да постигне. Аз това намирам като обаятелно за стартирането, но си прав за всичко, което каза. Да, обаче тук има и още едно нещо, че принципно при Waterfall в началото има потенциал стейкхолдерите да не са наясно с някои от стъпките, които трябва да се направят. Примерно, имаш да имплементираш, нека си говорим конкретно в блокчейна. Имаш да имплементираш, примерно, цял бекенд, който да се занимава само единствено с хендълването на Uniswap V3 транзакции, примерно. И ако човека, който ще го прави това нещо като спецификация, е абсолютно на 200% наясно как работи Uniswap V3, с всичките му детайли и така нататък, да, шансът да имаш успех е голям. Обаче, ако този човек изтърве и най-малкия детайл, това нещо чупи абсолютно целият процес надолу и води до изключително големи загуби на пари. Така е, да. Заради това за мен е в началото, всъщност, когато се започва един проект, Канбана е най-добрата методология. Защото ти знаеш горе-долу какви са тасковете, не можеш да естиметнеш абсолютно точния период, в който ще бъдат извършени. Обаче, можеш да ги наредиш, защото знаеш горе-долу какво трябва да се получи накрая. И всичко е просто въпрос на време, докато бъде направено. И Да. тогава можеш си флексибъл. Като видиш, че едно нещо не става, примерно Uniswap V3 почваш да го пишеш на Swift за бекенд, примерно. Обаче виждаш, че в един момент няма да стане. И тогава можеш, без да трябва, мисля като технически човек, без да трябва да говориш с архитект, без да трябва да говориш с product owner, без да трябва да ги правиш всички тези неща, можеш да смениш целият език и да го започнеш от начало. Защото нито един човек надолу не депендва от тебе директно и ти не депендваш директно на човек, който е отгоре над тебе. Ако си в Waterfall и трябва да направиш цялата тази промяна, означава, че трябва да инволвнеш още мисля три стъпки нагоре, всички хора по йерархията, за да можеш да го направиш това нещо. Да, трябва да се върнеш съвсем в началото, да почнеш наново. Така. Добре, да продължавам нататък, защото това отхапа доста голямо парче от следващата ми тема, нали? Какви са слабостите на това. И точно и аз това смятах да кажа, че слабости обикновено произлизат от това, ако се избере грешната методология в грешния момент. Нали? Разбира се, всяка си има някаква слабост. Едни са тромави, други са разпиляни, но като цяло те са силно пригодени за точно определени неща и слабостта идва от това какво човек би избрал и когато се тръгне по грешна методология. И другото, като слабост е, което вече го казахме, че не трябва това, че е започнато по един начин и е свикнат с него, просто да се поддържа само защото хората знаят как да работят с него. Също както и методологиите, така и екипите трябва да са гъвкави и да са готови да използват нови варианти за нови методологии. Последното, което не е свързано точно с методологиите, е soft skill, защото каквато методология да имплементирате, ако project менеджера и екипите нямат soft skill да се опитат да разберат защо дадено нещо се прави по даден начин, да понякога защото ви се струва, че правите някакви неща почти безсмислено, само защото методологията го налага, но те нататък в процеса дават резултат. Тук идва soft skill-а. Трябва да има емпатия между хората, да се разбират, че всички, каквото и да приложите, винаги някой ще буксува. Ако липсва комуникация, също методологията не може да помогне. Ако някой отказва да си говори с другите от екипа, няма нещо, което да ви помогне. Да, в най-общи линии това беше кратичко, но надявам се съдържателно. Имате някакви въпроси? Сега е момента. Кои неща в отделните процеси не ти харесват всъщност между Waterfall, между Kanban и между Agile? Къде са им на всичките по това, което си забелязал най-големите проблеми? Значи, да, камбана е ясно това, че всяка една грешка някъде по процесите трябва да се връщаш най-в Не, това е началото. Waterfall, не Kanban. Да, това е Waterfall, да, извинявам се. На камбана, според мен, има прекалено много таскове, има вероятност за леко разпиляване.
на задачите. Тук идва ролята на Project Manager, нали, да държи горе-долу нещата в някакъв ред. И голямото натрупване на задачи, местенето по бордовете може да е проблем. Agile, понеже разчита на изключително много срещи, за да може, понеже като има само три дефинирани роли и екипите трябва сами да се разпределят задачи, той разчита пък на прекалено много срещи, които срещите, както един наш колега каза, не пишат код. Там може също да се забуксува в едни дълги, безкрайни срещи, където не се вземат решения, обсъждат се едни и същи неща и нещата почват да буксуват. Това е от моя опит, което съм видял като слабости. Добре, това означава, че и трите методологии са счупени по някакъв жесток начин в част от самата методология. Тогава какво е най-добре да се ползва? Ми най-добре да се направи една смесица от трите. Зависимост какъв е проекта, зависимост какви са хората, които работят в него, кой как се чувства комфортно. Те затова са методологии, те не са закони, те са гъвкави, те могат да се променят, могат да се настройват. Принц 2 много разчита на точно това, да се настроя към компанията, към екипа и към продукта. Там всеки един от процесите, темите се настройва. Вкарват се едни, изваждат се други, за да може хората да се чувстват комфортно и работата да се свършва в срок. Но те не са счупени сами по себе си, те просто са гъвкави, ако така мога го наречем. И тая гъвкавост понякога им играе лоша шега. Добре, а при Java ти спомена, че има много срещи. Всъщност, колко срещи трябва да се правят в Java? Значи минимум трябва да има едно дейли, един стендъп всеки ден, който трябва да е изключително кратък, т.е. това се нарича стендъп, защото по принцип в началото хората са събирали прави, за да може да минимизира дължината му. Трябва да има задължително един планинг и трябва да има едно ревю на края на всеки спринт, за да се определи какви са грешките. Но е прието да има много малки срещи по време на процесите, за да може всички да знаят какво се случва поради не точното разпределение на ролите. Има още един фактор, за който не говорихме тук по време на самата презентация. И това е оценяването на задачи при Agile, който за мен е самата методология Agile е много яка, точно заради това, че ти имаш оценка на задачите и можеш да определиш какъв е пейса на даден екип от хора. Да. Искаш ли да разкажеш това нещо или мога и аз да разкажа? Ако Ами, искаш, давай ти. аз мога да добавя, мога да почна, ако има нужда нещо да добавиш. Значи в Agile при спринтовете се правят стори поинтове, като един стори поинт, обикновено един ден работа, може и да са часове. Всеки по време на планинга, всеки един от екипите или всеки един програмист се казва, според него дадения таск, колко стори поинта ще са му нужни, за да го изпълни. И по този начин се наливат точно толкова стори поинтове, колкото е продължението на спринт. За да може хората да са плътно заети през целия процес. И така се определя общо целият процес колко време ще отнеме. И както ти обичаш да казваш, трябва да имате една задача отгоре. За да сме сигурни, че не си Така, разпределят времето. да, тук има една лека неточност. Принципно ти казва, че един story point е един ден. Въпросът е, че един story point всъщност това е просто оценка на трудността на една задача. Има случаи, в които, примерно, екипи като наши, ако ще преминава, от ние в момент сме на модифициран канбан. Защо следваме определени agile за характеристики също. И когато се прави пък преминаването към agile, в началото е много сложно да можеш да оцениш една задача. Защото не е една точка да е 1 час, или 1 ден, или 4 часа, а примерно аз чета някаква задача, която ми изглежда много сложна. И тогава давам оценка 21. Принципно оценките следват Фибоначи. 1, 3, 5, 8, 13, 21, какво беше там, 34 и 55. Това са оценките, които могат да бъдат давани. И като вие, че една задача ми е много сложна, аз тогава мога да кажа примерно 21 или 34 от към story points. Ако е нещо, което е лесно, мога да го оценя с едно. И с времето се насъбира на един даден екип, защото това примерно го правя аз. Обаче може да има още примерно 4 iOS девелопера. Всеки един на неговите задачи си казва колко му е сложно. И аз след около 6 месеца ще мога да хвана и да кажа окей, за един спринт време, средно този екип за последните 6 месеца е изпълнявал примерно 140 story point.
Следователно, аз следващия спринт, като го планирам като Project Manager, аз ще заложа примерно 150 story points да бъдат изхабени в този спринт. И затова има един много хубав чарт, който се казва Burn Down Chart, в който това ти показва колко story points остават до края на изпълнението на даден спринт в функция от времето. Тоест, първият ден ще бъде примерно 140, вторият ден ще бъдат 120, третия ден ще бъдат примерно 113. И така, като си види тази характеристика, може от рано, примерно още на четвъртия ден, да видиш, че нещо на процес не върви, има някакъв голям блок, раз някои от големите таскове. И примерно да видиш, че на четвъртия ден се очаква да остават примерно 90 story points, а пък в момента остават 130. И тогава можеш да си кажеш, тук има проблем и съответно още от рано да можеш да си направят някакви промени. А затова се правят така наречени груминг сешени, също в Agile, където целта е точно, ако има някакъв проблем, да може да се вземат превентивни действия, за да може самия спринт да бъде успешен и да завърши с релиз. В повече случаи, в точно в груминга се правят компромиси, някои таскове, които са били вкарани прекалено много от самото начало. Добре, мерси за допълнението. Да, това са някои от новите принципи и това мейква много сенс, когато имаш, пак казвам, примерно iOS екип от 5 човека, Android екип от 4 човека, backend екип от 8 човека и така нататък. Ако в случая, както и има някой от мини проект при нас, които са one man show, тогава няма много голям смисъл да го правиш самия agile, защото човека сам си ги оценява, сам си ги проверява, след това сам следва темпото и най-накрая ти реално за един човек нямаш много какво да видиш какво да се случило. Ако не ще се обърка, той ще бъде супер много лов. Добре, мерси Марто. Някой друг? Здрасти, Нано. Здрасти, Ицо. Един стар познайник. Аз искам да те питам, какво ти е мнението, понеже като Project Manager ти си между чука и наковалнята, така да се каже. От една страна, от теб се изисква да гониш срокове и нали, да изпълниш това, което е задано по даден проект. А от друга страна, примерно, както сме ние QA-те, ние доста случаи объркваме тези срокове, понеже връщаме някои неща за доуправяне. Как се справиш с това напрежение и какво би казал относно тази ти страна като позиция? Преси за въпроса, Ицо. Аз никога усещам точката напрежение. По-скоро, според мен, напрежение може да се получи, ако хората не знаят точно смисъл, хората, които дават сроковете, колко е трудна задачата и QA-те, да, някой път, ако човек остави да безчинства, нищо няма да видят потребителите. Да, всичко е въпрос на баланс. Нали? Това може ли да го пропуснем? Това може ли да го пуснем сега така и да го оправим след няколко дена? Ако разпределиш информацията, която трябва на всички по правилния начин и всеки знае точно каквото трябва да знае, хората са готови на компромиси. Както ти си готов да пуснеш нещо с някоя малка грешка, знайки, че тя ще бъде оправена веднага след това. Така и от другата страна, хората, които налагат сроковете, ако достатъчно добре им подадеш информацията, която им трябва за сложността на нещата, и те са готови малко да пушнат сроковете. Идва и третия вариант, когато просто трябва да натиснеш екипа, нещо да бъде свършено. Но идеята е, ако натискаш екипа, това да не бъде безцелно, да се знае, хора, имаме този срок, трябва да постигнем това, за да се случи тогава. И хората не се чувстват и толкова натиснати, просто знаят какво трябва да свършат и знаят, че срока е кратък. Не знам дали това ти отговаря на въпроса. Да, благодаря ти. Няма защо. Други въпроси? Аз имам още един. Самите стейкхолдери, как обикновено са наместени в проекта и как върви самата комуникация от стейкхолдери към самия девелопмент екип, когато в дадения случай ти си project manager? В един идеален свят те трябва да се обсъдят на тяхно ниво, къде искат продукта, каква посока да има. Трябва да има един продукт холдер, който да присъства на тези обсъждания. Всичко това да бъде записано в едни requirement, които да бъдат спуснати до мен.
там да се обсъдят срокове, да се определи кое за колко време може да стане. Вече моята задача е това да го разбия на достатъчно, да го направя на спецификация и да го разбия на достатъчно малки парчета, които да са работа ден за ден или за два, или за просто да бъде разбит на достатъчно малки парчета и да започне да се работи. Та връзката между екипа и стейкхолдерите става през Product Owner-а и мен. Добре, още един въпрос, който може да е малко противоречив. Scrum като цяло е подразделение, може да се каже, или имплементация по-скоро на Agile методологията. Да. И в нея има една много интересна позиция, която се нарича Scrum Master. Какво точно прави един Scrum Master и защо той би бил полезен в един екип? Scrum Master следи всички процеси да бъдат изпълнявани по начина, по който трябва да бъдат изпълнявани. Както казах по-рано, по някой път някои неща на някои етапи изглеждат безсмислени като процеси. Изглеждат тромави, изглеждат тежки, но те ще дадат резултат по-надолу в проекта. Идеята на Scrum Master е той да поддържа тези резултати, тези процеси, да ги държи, да се изпълняват правилно, да кара хората да ги следват и да поддържа планово реда при планирането и девелопмента на един процес. Също трябва да е доста сериозен медиатор между всички участващи партията в производство на нещо. Shareholder, developer, QA, през всички. А този човек реално нужен ли е в повечето организации? Имаш ли някаква идея? Лични наблюдения нямам, но това, което наблюдавам тук, при една по-голяма, в момента ние не сме чак толкова огромна компания, но в една огромна компания, където процесите стават изключително сложни, има много екипи и се навръзват, според мен е да. И би имало смисъл така, защото поддържането на тези процеси не е лесен и е много лесно просто да се тръгне по пътя с най-малкото съпротивление, което противоречи на тези методологии. Тоест смятам, че е нужен, но в по-големи размери, когато е компанията. Моето мнение за Scrum Master-а като роля е, че този човек по-скоро трябва да защитава интереса на самите програмисти и на хората, които вършат работа. Защото си представете една нормална компания, в която имаш примерно инвеститори и стейкхолдери, където целта при тях е едно нещо да може да бъде свършено с максимално малко пари, чисто от към и съответно най-бързо, за да може да излезе най-бързо на пазара и да започне да генерира пари. Обаче от другата гледна точка ти имаш програмисти, които са все пак човешки същества, които имат нужда и от почивка, някой път имат нужда от разбиране, не могат през цялото време да бъдат на 200%. И ролята на Scrum Master за мен е човек, който да защитава точно интереса на програмистите. Тоест, когато Project Manager, защото той Project Manager обикновено трябва да бъде лошо ченге, той трябва да натиска на макс и да може да извлече абсолютно всяко нещо от всеки един човек в екипа. Обаче Scrum Master е той, който казва, пич, чакай малко сега. Това нещо може да стане, обаче не може да стане по начина, по който ти го искаш, по който го виждаш, защото този период, който е зададен да се случи, примерно е неадекватен. И заради това този човек, той освен, че енфорсва процесите, както ти го каза, за мен той има и малко по-такава стратегическа роля на един приятел на самите програмисти, т.е. доброто ченге в дадения случай. Project Manager, лошото чинге, то е доброто, така ли? За мен е това, аз съм го виждал в една компания, точно по този начин направено разделението и всъщност се получава доста интересно, защото имаш двама хора, двама човека, които работят заедно, т.е. Project Manager и Scrum Master, които по принцип всички действат в интерес на компанията. Обаче един защитава по-скоро бизнес интереса, а пък другия защитава по-скоро човешки интерес. Да, балансират се. И затова в компания, в които няма Scrum Master, там е много интересно точно това, че самия Project Manager, в случая ти, трябва да можеш да бъдеш от двете страни и да можеш да бъдеш балансьора между различните партита. Да, аз опитвам се, но някой път не балансираш между две неща, а между няколко. Така е, това е изключително ключова и трудна роля. И не всеки може да бъде точно в тази роля. Така. Добре, други въпроси?
Добре, благодаря, че присъствахте на този Lunch and Learn. Може се сабскрайбнете към канала на Мартин и хубав ден! Мерси много на всички, чао-чао!